Уважаеми зрители, през изминалите няколко дена наблюдавахме успешен опит за престъпно предизвикване на паника в банковата ни система. За щастие, Българска народна банка и държавата като цяло реагираха правилно и този престъпен опит логично се провали. Какво направи впечатление през изминалите, бих казал, драматични няколко дена? Всички финансови експерти и политици логично казваха, че причина за паника в банковата ни система няма. Че банковата ни система е стабилна и логично се оказаха прави. Просто защото тя си е стабилна. Но имаше и хора, и по-точно един човек, който нищо не разбира от финанси. И не само от това не разбира. Той нагло и престъпно всяваше паника от телевизионния ни ефир. Нека видим какво казваха експертите и какво правеше този алчен, според мен, алчен за власт човек. Иван Искров, управител на Българската народна банка. Няма проблем с банковата система. Левон Хампарцумян, председател на Асоциацията на банките в България. Банковата криза от 1996-97 година не може да се повтори. Няма опасност за парите на хората. Владимир Каролев, икономист. Държавата не е пред фалит. Който го твърди е некомпетентен или лъже нагло. Бъдете разумни и не се поддавайте на паника. Емил Хърсев, финансов експерт, доцент по банково дело. Няма банкова криза, има банкова паника. Българските банки не са натрупали загуби. Напротив, те работят с една печалба. Те са едни от най-печелившите банки в Европейския съюз. Бойко Борисов, пожарникар. Добър ден при нас. Искам просто да се спекулира по няколко теми, буквално да изясна всичко. Опашките в София пред банковата система и катастрофата на държавата се превърна в бедствие. Тя до вчера беше катастрофа, вече е бедствие. Незабавно, вчера, Орешарски и Чобанов, министра на финансите, си заминат. Незабавно, още вчера с оставки. Ако искат в понеделник да няма опашки, хората да могат малко да повярват поне в държавата, днеска тези хора трябва да са се махнали от кабинетите си. Добре, за съжаление, една година, аз ви казвах, всеки ден ще фалират здравната система, ще фалират финансово системата, ще фалират енергетиката. Няма как да се обединят, че финансовата и банковата система е стабилна и да кажа на хората, стойте си вкъщи и не дейте, ходете си, теглете парите, ако отговорника за това е псевдофинансовия експерт Орешарски, както съм говорил една година. Все пак кажете нещо на хората, ако това не се случи понеделник, Ако това не се случи, на хората нищо хубаво не мога да им кажа. Какво да правят хората в казвах понеделник? на хората, че ще ги фалират. То вече всичко е катастрофа. Няма какво, нито една стабилна система. Дами и господа, в момента прокуратурата и ДАНС са арестували няколко човека като подстрекатели на паниката от последните няколко дни. Това са хора, които са пращали СМС-и и имейли, в които са вещаяли банкова криза. Тоест, ДАНС и прокуратурата разследват кой атакува банковата ни система. Тия хора телевизия не гледат ли? От една седмица лицето Бойко Методиев Борисов, в качеството си на нищо не разбиращ и на пълен финансов дилетант, сипеше необмислени, вредни и направо престъпни твърдения. И ако сравнително трудно се доказва кой точно е изпратил имейл от даден компютър, то пределно ясно е кой какво е казал по телевизията. Това, което направи Бойко Борисов, е престъпление против Република България, свързано с паниката в кредитната ни система и в кредитната система на страната. Лишаването от свобода, съгласно наказателния кодекс, за това престъпление е от 3 до 10 години, а в особено тежки случаи, каквото беше настоящата масова психозна паника сред населението, свързано с спестяването на гражданите в банките, лишаването от свобода е от 5 до 15 години. Всичко, което видяхте и чухте, е факт. Надявам се, че прокуратурата работи с факти.